Извинете, хора, паднах и спря клипа. Това е втори час и заболяме се. Тук ли трябва да слагат точното въже? Да, брат. Хора, кринч! Просто да ви казвам кринч! Давай. Първо. Какво да ви кажа, просто с Наско сме толкова стъпи, че и двамата паднахме. Да, бе, брат, за колко са само, бе. Ой, бягай, бе, брат. Мини отпреди, защото си мисля едно нещо, което ще си правиш. И... Уй. След някоя мечка да излезне. После е красна. Братле, мечките, като са толкова дебели, как могат да тичат? Тичат. Те бърках и думата. Не забрах. Не малко ме страва, братле. Чакай. 20% имам. 20% ли е, брат? На тебе ще ги направим. Изпращаш ми клипа и... Брат, ако това не вече батерията тогава. Ще ми изпратиш клипа и аз ще го изтегля. Три калинки. Малко правят. Опа. Падаше, брат. Малко ме е страх, но за видеото го правим. Нали тук беше? Май... Да. Уй. Ето го. Долу е, брат, долу. Долу. Уй. Ето го дупката. Ето. Уй. Опа. Да, бе, брат, това е нещо, но... Снимай го. Гледайте. Дай, Наско паркуриса. Вау! Хайде, дръж. Ако вече можеш, не знам. Брато, мога, бе. Махай си пръста от камера. Нали ще го махам, муа. Ще пада шо. Тери! Спри се за малко. За малко. То малко спря клипа, защото искаше да... Да отиде там, да... Кай. Не ме стави да не се ползва. Не знам. За малко. Бе да си къде да го направи. Не знам, ти искаш, брат. Не е толкова... Виж сега дълбоко е, ама е страшно. Няма да умра. Да, знам. Браво, Искам някъде от горе да скачам, брат, ама не от тук, бе. Бе, така да, бе, брат. Не знам. Мале, брат, тук да има... Ако имах една шена и тук да имаше сняг. Мале. Брат, виж, от тук ще се пускам. Уй! Мале, какво правиш? Чакай. Да, бе, много се хвазка. Няма да пцаш, Не е хубаво така. Хайде. Да отиваме на реката. Да, откъде ще отидем на реката направо. С бял анцук съм. Ами, какво ще правим на тази дупка? Хайде да отиваме нагоре, бе. Страх те, братле. Да, бе. Само малко вълци. Ами ако ме удариш? Няма, бе, не се притесняй. Тръгваме, хора. Опа. Искаш ли нещо, ако ни гони? Дай това по-острото. Взимай го, не знам, че това искаш. Пат! Намеря още едно малко и съм готов. Вау! Коста! It's big, bro. Много знаем английски, бе. Обайде! Фой!
Хайде, викни ми да бягаме, брат. Като бягаме и колко. Оле! Оле, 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 оле. Оле, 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 оле! Come on, bro, come on, come on. Come on, bro. What are these doing? Хари, бе, брат, тари. Какво каза? Какво каза? Какво каза, ако? Какво каза, ако? Брат, за какво са нагъзени пред камерата, бе? Хайде да чуваме натам. Ако има нещо, имаме си меч. Уич! Какво? Мале, това много меко. Я? Уе, брат, точно. От! Защо има две дупки, бе? Къде са? Ти сега ли виждаш? Земя да видиш. Много мека, брат, отвътре. Тя се щупила, брат. Ама иначе много мека, нали? Дали сега щупя на главата ли? Уй, това боли, бе. Айде. Там долу да чуваме. Има много още да кажем на хората. Но просто... Какво правиш, бе? Брат, да. Забрай. Вземи си твоя. Брат, тук мирише на една. Тук мирише на акита. Ще отиваме или не? Иначе няма какво да правим. Гледай, това е хубава гледка. Отка помните ли? Махайте са букуците уни. Ще имам букуците, братле. Малко трактори има там, но няма нищо. Малко трактор. What? Нещо се чува. Той е закъса, брат. Вижте го. Не мърда. Взе някакви убийци да са вътре. Брат. И от тук не виждат. Мали. Това ще им го вкарам в една работа. Ти докато го вкараш. Ще стане. Айде, брат. Айде. То трактора загасна, братле. Закъса. Не! Взимай. Кой ще го прави? Слушай, аз какво намерих. Още. Come on, bro, come on. Гъби! What are you doing? Трон се, Да се отровниме, аз да не ги пипам с ръце. Не знам, че не ги пуша. Трон се, да. Може излезе и пробваш да се отцапаш после. Забравих, че пречките за теб, ще я подбереш за теб. Край. Опа! И What are you doing? утре на това е, виж. What are you doing? What are you doing? Снимай! Изображи, брат, какво правят. Чакай се. Снимай. Да не ти се в камерата. Вижте. Какво излиза от това? Ой, как жълто, брат. Махай, бе, много. Вой. Махай го, брат, много трудно това нещо. Брат, фърлим тази пучка, ари. Уй. What? Брат, то поя нещо с този трактор. Мале, брат, кой ще направиш рамчето? Ой, готва! Кой това е? Снимай го. Искаш ли да скочи? Той иска. Брат, аз можах да го снимам, бе. Как е? Бати, отровните гъби бяха това.